Защо трябва да използваме маслата на Husqvarna? Важно е да използваме оригиналните масла, за да предпазим двигателя от ето това. Това е надиране на цилиндъра и на буталото. Евтините масла са произведени за машини с по-нисък оборот. Когато те се използват за машини с по-висок оборот, те могат да предизвикат повреда в моторния трион. Функцията на маслата на Husqvarna е да добави смазване в двигателя. Хубавото масло подобрява производителността на триона и му дава по-дълъг живот. Предназначението на маслото е да предпазва двигателя от износване и прегряване. Оригиналните масла на Husqvarna издържат на по-високи температури и точно за това се препоръчват от производителя. Също така защитават двигателя от корозия и нагар. В този цилиндър нагледно виждаме какво става, когато се използват евтини и непрепоръчвани масла. Получава се нагар по изходната камера на цилиндъра на машината. Най-вероятно поради високата температура от некачествено масло, буталото задира в цилиндъра и машината спира да работи. Ето как изглежда ново бутало, а ето как изглежда старото бутало с използване на некачествени масла. Истината е, че маслата се нареждат по марка и по качество. Използвайте качествените масла на Husqvarna, за да удължите живота на вашата машина.